od izvoru se pesen leje. Най-новото българско читалище отвори врати в първите дни на тази година, уважаеми слушатели. Това е Народно читалище «Изкуство в Ловеч». Какво е предизвикателството да откриеш ново българско читалище? Питам председателя на най-младото читалище в България, Мирослав Стоянов. Здравейте, господин Стоянов, за много години. Здравейте, благодаря за много години на вас, на целия екип. Желая ново, различно и много здраве. Дай Боже и на добър час да ви е новото читалище, което открихте преди няколко дни. Е на хубав ден, Йорданов ден. Да, да, така е. Свързахме с нещо ново. Говорим за съдържанието и датата, която е новото на годината, новото на новите събития, новото на по-пълното съдържание на нещата, които правим. Въобще новото начало, така ли? Новото начало, супер, да. Какво? Какво така ви накара да отворите точно читалище? Не някакво сдружение, друго с нестопанска цел или друг тип организация, а точно читалище? Това стана съвсем спонтанно, но като че ли в мен е така винаги нещо ме подбуждало, без да съм имал предвид, че трябва да бъде читалище, трябва да бъде сега, и решението излезе в, както се казва, веднага казвам и почвам да се прави. Но подбудата беше за нещото ново. На мен някак си ми липсваше нетрадиционния начин. Читалището има нужда да е във времето, в което живеем. Трябва да знаем, според мен, ролята на българското читалище е много важно и неговото позициониране. И знаем, че публичното пространство, Народното читалище е като пример. Като пример през всичките години, през всичките сътресения на власт и каквото и да бъде. Но той е пример за устойчива и се доказа като устойчива култура. Вече с години се случва това нещо. И това е една такава, според мен, обоснована културна институция. И много е важно да отбележим и мисията, която тя изпълнява, за съхранение и развитие на традиционните ценности на нацията. Подчертавам нацията, защото пак казвам, всичко, което се случва в страната, това устоява. А пък и вие сте търсещ човек, ако мога да кажа. Изпълнител, тамбурист, продуцент, организатор на културни прояви. Ами, знаете ли, това явно е било трамплин към нещо ново. И взаимовръзката с миналото също така и образователния процес. Много е важна културата за един народ. Неговата, дори бих казал, че и благотворителността вътре е основата на авторитета на читалището. И мисля, че това помага за правилното позициониране и роля пред обществото. А в случая говорим за град Ловеч, за локалната общност. Как се прие от жителите на Ловеч, от творците? Не искам да прозвучи грандомански, но аз сега го усетих като взрив. В смисъл, такъв духовен взрив, който е положителен. Срещат ме хора, които са очаровани и всеки казва, това е нещо различно, нещо хубаво. Нещо, което се очаква или всеки чака нещо да случи. Нещо ново в нашия град, да го кажем. А и това се прави за хората, за местната общност, за населението? Абсолютно това се прави за хората и най-вече искам да свържа този мост между малко по-другото поколение и малко по-младото поколение. Тоест, това нещо да се получи като едно разчупване и в крайна сметка нека да не забравяме технологично технологиите, че ние вървим вече в друго време. Да. Живеем по друг начин. Занимавам се с деца доста и просто наблюдавам, нали, хората, да кажем, по-възрастни и друг начин на мислене, като че ли се опрекват тези деца. Аз не мисля, че трябва да бъде така. И имам някакъв известен опит, макар за малки години, една година и така нататък. Кажете, какви дейности ще развива това най-младо, най-ново, модерно българско читалище? Добре, благодаря. Така, че изглежда така отстрани, надявам се. Така изглежда. Да, благодаря. Първо сметнахме за нужно, че има връзка с модерните технологии и имаме управление на дрон, създаване на тематични късометражни видеофилми.
две думички набързо. Първо, това нещо ще привлече много деца. Второ, което е предимство, е читалището подсигурява това нещо. Третото нещо, какво по-хубаво има за един град, който си, аз така си го представям, нали, и те мечтите, нали, знаете, че се сбъдват, когато се иска, когато така държиш и когато истиска от сърце. Аз си представям 10, 20, 30 деца. Знаете, че в град Лобеч, като всеки един хубав град в България, има доста забележителности. А представете си през погледа на едно дете, заснето, примерно с дрон, стигаме до едно ниво, предлагам и тема. Примерно казано за крепостта в град Ловеч. Забележителностите. Да. Забележителности. От всяко дете е направил едно филмче, грубо казано, средно 3 минути. Представете си 30 деца, 30 деца по 3 минути, като всяка дете вселена предложи една и съща тема по различен начин. Аз смятам, че това нещо веднага за града ще бъде супер. Е, това е само една от дейностите, които казвате. Обещавате да ни гостувате и в студиото на Радио Стара Загора, за да представим така по-обширно дейността на най-новото българско читалище и да бъде на добро и на добър час, казваме от студиото на Радио Стара Загора. Благодаря ви, господин Стоянов, и успехи! Благодаря! Приятен ден! Всичко добро! Всичко добро! Мирослав Стоянов, председател на най-новото, най-младото българско читалище. Уважаеми слушатели, поздравите изпращаме с музиката на духовия оркестър от Ловеч.